Друга рунда. Second round. 10 долу и ляво че поставя. Долу. Няма долу. Граждани. Не понете, граждани. Браво. Се твърди. Тири как да среща. Не куда, не еди нищо. Да. Фаул! Ей, това е! Браво! Пак натиска, не го остави до него. Дал си 6 след това. 10 долу ляво. Център на линия. Гражди го въжете. Център на линия. Горе на център. Минавай. Майче удара. Прегилява. Минавай гарда. Не кудра. Не единично. Е това е. Сервис отдолу. Отдолу се взриви. Отдолу. Не център на низ. Не център. Закарай го до въжета. Не кудър. Отдолу нагоре. Гарда горе. Горе ръце. Браво. Ай сега атакуй. Той прекъти, работи. Той работи, не го чака. Дай, работи, брат. Прекъти го праска. Отклони рамо. Отдолу се справи го. Ето това е. Пак, не го чака. Работи, не го чака. Стегли се. И това отново се. Отдолу. Отклони отдолу. Добре. Горе ръце. Гледай си нормален гад. Айде, снимай малко. Горе, тесно душе горе главата си. Айде, 10 секунди, стигна. 10 секунди, последна атака. Да, не стигна. Спомни работа. Край други рунди. End of second round. Тинко. Третя рунда. Third round. Спокойно. Не се хвърля така. Забери ръце. Не център на него. Горе се кари го ножа. Забери се, гар. Гледай, спокойно. Горе ръце. Ай, това е. Браво! Добре. Се твъргай. Отпусни са. Работи. Идеален. Работи, не еди нищо. Не си има го. Твоята игра, 2-3 удара. Пуски удари, не го дръж. Нека кута ръцете ръце. Натиска.
Пускай удари. Давай, давай! Удари, не пускай. Удари. Се завърти, удари. Давай, удари, малко да става. Давай, хайде, стегни се. Сери, работи. Сега въпъркът ти работи, бе, не дръж. Въпъркът ти работи в близкия бой. Горе гарда. Въпъркът ти в близкия бой. Горе ръцете. Не го гуда. Хайде, още малко. Крайно, събери се. Работи въпъркът ти работи, бе. Долу, давай. Работи. С двете ръце работи, не с една. Първи ти, взриви се, отдолу. Отдолу се, така, много добре. Не го удара, моето куче. Отклони леко удара. Давай. Работи, не дръж. Работи, удари. Десен долу. Внимавай. Работи, близкия бой. Загни се. Гард нагоре. Гледай. Гледай играта. Хайде умре, стегни си. Заработи се на ръцете, с двете ръце. Двете ръце работи. Така. Горе ръцете, събери се, гарда горе. Отклони работа. Хайде. 10 секунди. Работи въпъркът се работи, бе. Да се видят. Въпъркът, не дръж. Двете ръце работи. Край борбе. End of fight. Що се отпусна, бе? Odlukom sudija na poene, decision of the judges on points, the winner is Irene Ichmatov, Bulgaria. Браво, е!